Ужас, ужас, гледай какво става. Стрелката е, пейката е тук наляво нагоре. И тук от сечището деца включим. Тук сечището деца включихме, да. Ама сега не ни паша следна шипка, нали? Еми да пускаме и да видим по-надолу нещо да правим. Абе, това е оригинален стоп ли отзад? Да, що? То е яка работа, бе. Ама го щупих и го правих малко, ама те си оригинален. Свети, хубаво ли? Иначе купих един китайски. Ма не съм го пробвал как свети. Абсолютно пълно копие, ама абсолютно. Абе, това мига ли? Да.